Здравейте, казвам се Таня Стоянова, работя в Мусуил Бриколаж от 3 години на позиция касиер. Видях обява, че Мусуил Бриколаж набира персонал, кандидатствах, явих се на интервю, харесахме се и така вече 3 години. Работата на каса е много динамична и отговорна. Всеки ден се срещам с различни хора, с различни характери, но екипа ни е много сплотен, помагаме си взаимно и всичко минава лесно. Откакто работя в Мусуил Бриколаж, станах по-търпелива и толерантна, което е благодарение на обученията, които се организират тук. Според мен качествата, които трябва да притежава един кандидат, е да бъде отговорен, да иска да се учи на новите неща, да е солидарен с колегите и да си помагат. На хората, които гледат това видео, бих казала: не се чудете, кандидатствайте. Екипа е страхотен, мястото е страхотно, ще се запознаете с нови хора, има страхотни партита, забавления много. Заповядайте!